имало нещо специално след 89-та, ако имаш предвид промените 10 ноември. Не, нищо такова не се е случило. Продължи си пак да си го има и синьото и кравай, просто не заради промените, ами може би с създаването на много, появяването на много заведения най-различни по това време в София, отпускането така на частната собственост, да го кажем, появявайки се много заведения, по някакъв начин отслабиха така събирането на такива места, които бяха единични тогава в София и това е причината според мен. Доколкото знам, са били 3. Кравай, синьото и Монтето. Монтето е много по-старо. То е в НДК и там съвсем така други времена, доколкото аз там на Монтето нямам спомени, но то е било силно 70-те години. Монтето, да. Така че Монтето е от едни по-ранни периоди, за които аз не мога да говоря. Синьото и кравай бяха 80-те години и по-точно след средата на 80-те се появиха като такива по-посещавани, по-сериозно посещавани места, иначе синьото си го имало и преди това. Това синьо, в който в момента се намираме, в дупката, защото то беше 3-4 метра над. Ако трябва да си го представим, какво представляваш? Аз не можах да намерим това. Нищо особено. Някакво кафе, такова с будки, от които се продават кафе, бири и така нататък и някакви навеси, от които се събираха хора и естествено в околовръст много пеки, както ти казах, и на самата трева много хора използваха и така, особено като имаше хубаво време след март-април.